Събота сутрин, свършила съм тренировка, изпила съм кафето и е време да сме продуктивни. Ще си направя препарат за баня от Plastic Free Life, който е без пластмаса, веган и благоприятен за домашните любимци. Няма какво да ви лъжа, като чисти обикновено изглеждам така, вързана коса и без грим, или натурални сме като продуктите ни. Да се върнем на препарата за баня на марката Neat, който е под формата на разтворим концентрат. Стъпка 1. Трябва само да напълним алуминиевата бутилка с около 470 мл вода, както са указанията. Стъпка 2. Добавяме концентрата и стъпка 3. Разклащаме. И сме готови да освежим банята и да я приведем във вид. За да се придържаме към устойчивото почистване, преизползвам тази дървена глава от четка за миене на съдове и тези компостируеми попивателни гъби. След като разбрах, че 90% от съдържанието на традиционните препарати е вода, изцяло преминах към този тип устойчиво почистване. От Neat залагат на естествените свойства на растенията, за да създадат висококачествени продукти за почистване, а именно разтворими концентрати, които почистват ефективно всякакъв тип повърхности, оставят естествен приятен аромат и са изцяло безвредни за любопитните домашни любимци, особено ако са такива като Томи, който е константно допълнение към всяко мое действие.